Peki sine mal. Mislim, също никай волко не вол, това направо. Леко това нещо. Виждаш един човек камера и се залъмва. Тук в Бучо вече 3 часа от този свят се за околния свят. Много е. Какъв пак това места да го Скобло няма. Трангелям Скобло Статоболски. Нали, ние давахме там. Да, бе. Януари месец, февруари. Дро? Януари. Дро, че бяха към 10 човека волно. И всеки един Андрей, Саволак и Ралер ни клина. И ти го очакваш, тава лака, ами жига там топаник. И Славчуса. И някъде към 20 минути. Половин час се сочи към топаник. Най-дикли са. Уважала Никола Сугу. Каза, жала, па, Никой паникта урила опет веднага. Така ми долу. Куда Андрея Шева? Всяка и другия са, бе. Где са дошли, бе? По-време не си чувства краката. От тук надолу не си чувства. Излезе, знае. Студенова. И лакера край. Аз няма начин да се разбере. И по-време ли бачех глед храна в името на Исус, айде. И край, това беше. 12 човека, на жена, 10-12 човека бяха. Беше духи. Да ги изчакаш в водата един по един, тънаки и тук да ти джигва. Вода герлер, че сляра съм държал руба пизна шода. Бе, бузи си ли, кара си ли? На стара кина това. Най-ръка съм, се слея. Кликроля са. Той на нас се случи такова нещо. Пани си не. Зимно време хубаво да даваш. Приятно е. Ама който е вътре, не е толкова добре. Виж, той с